Ако искаш да миришеш на секс, пари, класа и самочувствие, този аромат е за теб. Това е аналог на Mancera Red Tobacco, един от най-култовите тежки мъжки аромати изобщо. Този тип аромат не е за момчета. Той е за мъже, които влизат с присъствие, оставят впечатление и се отличават още преди да са казали и дума. Оригиналът струва около 170 евро, което за повечето хора е безумно много за един парфюм. Точно за това дубайските парфюми станаха толкова популярни, защото пресъздават усещането за луксозните аромати на много по-достъпна цена. Този аромат мирише тежко, кожено и скъпо и издържа до 10 часа. Не мирише като масов парфюм, който всички вече носят. Мирише като нещо по-рядко, по-сериозно и по-класно. Ако си падаш по тежки мъжки аромати и искаш да вземеш такъв без да даваш 170 евро, можеш да го поръчаш от сайта ни още сега. И побързай, защото в момента е намален. Arabic Sense. Лукс на достъпна цена.